Червеният ъгъл. Нурал Назмиев. Безспорно една от най-интересните срещи тази вечер противопоставя Виталий Бандурски срещу Нурал Назмиев в категория до 93 кг. Много плюсове, много достоинства носи със себе си Нурал Назмиев, особено с неговия престой в Съединените щати. Прави впечатление това, че той е бил спаринг партньор дори на Алистър Оварим. Но пък Виталий Бандурски, познавам го много добре, това е изключително волев състезател с много здрава психика, така че това ще бъде несъмнено една много интересна схватка. Все пак този опит, който е събрал Назмиев не само в Съединените щати, но преди това в националния отбор по борба, му дава известни предимства. Аз предполагам, че самия Бандурски ще настоява, ще предпочита да води боя от стойка, но това не зависи само от него. Всъщност така е в ММА, побеждава този, който налага своя стил. Абсолютно се прав. Това са двама състезатели, които имат коренно различни стилове. Всеки ще иска да наложи своя, но кой ще се наложи, предстои да види. Видяхте какво светкавично кроше с дясната си ръка опъна на Бандурски. Добре, че не попадна в главата на Маджара. Не можа да го оцели достатъчно качествено, защото... Но предполагам, че това е достатъчно, за да направи... Силен физически е Виталий Бандурски, той ще устои на този напад на Нурал Назмиев. Сега е въпрос доколко ще успее Назмиев да приложи някакъв хват, така че да откаже своя съперник. Хвана го, изпусна го след това, мисли си, че ще отиде към гилотина. Ground and pound. Назмиев добре се пази обаче, да видим дали ще успее да хване ръката му. Сега Виталий Бандурски и да опита ключ на ръката. Мисля си, че позицията е много неудобна така за единия, така и за другия. Предполагам, че успя обаче да се измъкне, но Назмиев издърпа своя съперник. Издърпа, но нанесе удари във въжетата. Изключително мощна атака на Назмиев при събарянето. Да, успя да го събари и ако продължи дори и така да остане двамата, това ще бъде един рунд за Назмиев, благодарение на успешния му тейкдаун. Изключително зрелищен тейкдаун на Назмиев. Няма възможност да го хване за ръката Бандурски, така че да опита някакъв ключ, а по-скоро и той самият гледа да се предпази от ударите. Изключителна сила притежава обаче Назмиев. Вижда, че той просто реши да направи нещо и благодарение на силата си пречупва ръцете на Виталий Бандурски и успява да прокара на своята идея. Реши да освободи ръцете и да опита атака.
чувам гласовете на неговите поддръжници и треньори, че от тук нататък само трябва да контролира своя съперник. Може би разчитат на това, че Бандурски ще се умори. Аз не вярвам Бандурски да не се е готвил сериозно за този турнир, така че едва ли ще видим скоро умора у него. Но от този начин на водене на боя печели само Назмиев. Боецът, който е в момента в доминиращо положение. Сега го хвана. Не, изплъзна се Назмиев. Мислех си, че ще отиде към ключ на ръката. Бандурски леко се наклони на едната страна. Назмиев, за да излъже просто своя съперник, да го увлече сред себе си и след това измъкна своята ръка. Сега в момента много добре го е хванал, неутрализирал е благодарение на крака си. Видите как притиска с коляното и по този начин е сгънал едва ли не на две. Бандурски един спечелен първи рунд за Назмиев. Двамата се изчакваха да нанесе своя удар, да направи тейкдаун на своя съперник, с което да вземе и предимство, което му донесе и победата в този рунд. Голям плюс за Назмиев, както и за всички тези, които са били преди това състезатели активни в някакъв спорт, това, че те успяват да преценяват по-реално ситуацията, по-спокойни са, по-хладнокръвни са в своите действия. И такъв е Назмиев до момента. Ето и атаката му. Невероятно хвърляне сега на Фантастично хвърляне на Назмиев. Отново изчака своя момент. Не успя да реагира Бандурски, просто беше светкавично бърз Назмиев с това хвърляне към краката и го повдигна горе. И очевидно вече съвсем колко физически силен е боецът Назмиев. Коляно и в главата на Бандурски второ. Хвърлянето беше с тежки удари и тежки удари в момента Бандурски понася. Независимо, че тези удари не са в брадата, но шанса на Бандурски, ако се умори Назмиев, виждам го, че диша доста тежко. А и е по-нисък от своя съперник. Не случайно Бандурски опитва от боя от стойка да нанася удари отдалече, тъй като разчита на това, че неговите ръце са по-дълги. Добре финтира сега, да. Успя много силен удар. Много силен удар. Бандурски обаче контратакува. За миг дори беше загубил равновесие Назмиев. Даже не си мисля, че и съзнанието му за момент не беше на лице. Точно така изглеждаше, като сякаш получава нокдаун. Но успя много бързо да се измъкне от ситуацията. Изключително тежка ситуация за Назмиев. За много кратък период успя да се съвземе. Легнало положение за Виталий Бандурски, може би малко не съвсем обективен беше рефера, ако мога да си позволя забележка към него, тъй като беше просто на кантар дали единия или другия да бъде в легнало положение, а по този начин рефера даде известно предимство на Назмиев. Хвана го отново Назмиев. За коляно едва ли има достатъчно. Много силен физически се оказва и Бандурски. Виждаш как той преодоля по-тежкия и очевидно по-силния, ако ще съди по мускулатурата, Норал. Изходът за Виталий ще бъде да се измъкне от тази ситуация и да стане както се случи. Невероятното се случва. Виждаш, че борецът
Борецът беше за борец. Да. Като че ли много сили спести и удържа фантастичен Бандурски. Удържа на страхотния натиск на Змиев. Пласира 3 много точни удара в главата на Змиев. И обърна нещата в своя полза. Много солиден, много стабилен психически най-вече е Виталий Бандурски. Видяхме го в много тежки ситуации преди това. Моменти, когато всеки един друг би си помислил за отказване, но не и Бандурски. Не случайно, преди да започна да се занимава с бойните спортове, е бил сериозно заинтересован от източната философия. Източната философия обикновено прокламира много голямо спокойствие на духа. Притежава го Бандурски.